Сега нещо е любопитно. Нова озвучителна система, наречена BabyPod, ще позволява на неродените бебета да слушат музика. За иновацията дело на испанска компания разказва Живко Константинов. Бъдещите майки могат да пускат на бебетата си Моцарт. Или пък незабравимите Deep Purple. Или нещо българско. И всичко това в корема на майката. Услугата се предлага от Испанска гинекологична клиника. Тя пусна на пазара вагинална тонколона за бременни. Че музиката ни влияе положително е доказвано стотици пъти. Този път учените стигнаха още по-навътре. BabyPod е високоговорител. Той се поставя в влагалището на майката. Тонколоната е свързана с смартфон. Бъдещите родители ще могат да контролират силата на звука и съдържанието. От компанията препоръчват тонколоните да се използват след 16-та седмица от началото на бременността. Много сме развълнувани от потенциала на BabyPod върху неврологичната стимулация на плода. Добре е музикалните сеанси да продължават между 10 и 20 минути. И това би се отразило изключително добре на бебетата. Лили е бременна в 7-та седмица. Очаква близнаци. Приятелка и пратила веднага новината за иновативния продукт. Намирам се за разкрепостен човек, но на мен наистина звучи доста странно. Аз лично не бих пробвала. Пускам си музика на бебетата, те реагират, мисля, че им харесва, но това вече ми се струва малко прекалено. Все още се води дебат дали бебетата в утробата на майката действително имат полза от слушането на музика. Да, съм чувала по принцип, че е хубаво да им се пуска музика, защото това ги успокоява по някакъв начин. Вибрациите на BabyPod-а не притесняват жените, твърдят производителите. Напротив, компанията представи продукта си на първия по рода си концерт с майки с BabyPod-и в тях. Доброволките слушаха музиката на популярната испанска певица Арнелас. Това е първият път, в който преживявам нещо подобно. Беше удивително, беше уникално. За новините на Нова, Живко Константинов.